Така, ето ние в поредния епизод на Need for Speed Trial Version. Играта, която ще играе още около 7 часа, може би. Или 8, не знам, не ги броя, но предполагам, че до... Абе, още 8 часа, може би има. Така, нека видим сега на карта какво се случва. Нека огледам още някои места, на които мога да отидем. Ето, тук гледам, че има едно стезание, което не сме правили. Да, това е определено е нормално състезание. С коли и с такова. Може да отидем, то е доста май близо до нас, я да ви. Къде сме ние? Ето, това ли сме ние? Да, не. Я? Да, о, ето го бил батката. Добре, ху. Хубаво, а отиваме да го видим това стезание. После ще го гледаме пак за нови такива мисии и разни други работи. И... Оп, добре. И нека кажа, че това не е такова, не е порейца, не е така порейца на цялостната игра, нали, да се огледа мисиите, да се огледа история и такова. Както казах, за който следи, обаче я хубаво взема с тия неща. Както казах, за тези, които може би следят, колкото и малко да сте, обаче да ви е интересно, тази... Това е такова. Че че заслушах тази песен много як. А трябва да я изключа между другото. Взимай го това нещо. Играта е... Играта е в режим пробен, 10 часа. Което може да го направите в Origin. Нали, оттам откъдето е производителя на играта. Това е Origin Launcher, знаете за кое става дума. И цената е 4 евро за месец и можете съответно, я бавно тук да не ме фанат ченгетата. Какво правиш бе, психопатове? И можете де факто за един месец да играете явно каквито искате игри за по 10 часа пробен период. Това е много готино, много ми хареса. А по принцип не трябва е така. По принцип, когато производител според мен трябва да пусне една игра в продажба, той също така трябва към нея да предостави отделно, нали, адекватно демо на играта, с което хората да си да видят дали добре им върви на конфигурацията и изобщо дали играта си струва, защото това е много глупаво в момента. Плащаш си 4 евро, за да пробваш нещо, което не знаеш дали ще купиш или не. Много е странно. Добре, аз стигнах на място, а да направим едно стезаници. Това пак е лесно. Аз тук май бях ли бе, ама не знам. Ху, я да скачаме. Колата е малко по-направена. Вече гумите, налягането е по-малко явно. Имахме някакви други апгрейди, след това мога отиваме и в гаража пак да видим нещо ли се отключило. Аре, газ! Имаме и нитро, което е хубаво. Аре, видим сега какво ще се случи. Джил, тия май са такива бе, тия май са реални хора. Айде, полицията почва по нас. Не е лесно да се състезаваш, да се съсредоточен и да прикажеш между другото. Аз затова явно правя толкова много такова грешки и толкова много блъсканици. Но в крайна сметка аз разглеждам играта, не я такова, не се задълбавам в нея. Добре, взех два завоя без никакъв проблем. Това е голям напредък за мен. Но да не казваме силни думи, защото е сега ще видим какво ще се случи тук. Имам чувство, че да, трябва малко време. Трябва малко време да се занимава човек с играта и вече мога да се отпусне още повече. Вече мога да е натиса с управление и всичко останало. Но аз на този момент не мога да кажа, че шофирам добре. А това, което мога да кажа е, че въобще наистина не мога до такава степен да усета механиката на играта все още. Твърде рано е, поне за мен. Не е като GTA. Там си качваш колата и си знаеш, напред-назад, наляво-надясно. Лесна работа, ама тук е много по-така направено. Ай, как ме минахте, бе? Пак ли съм на задна позиция, бе? Ужас, бе, братко, бе. Трябва бърза кола. За момента няма парички, няма бърза кола. Явно и затова имаме такива слаби опоненти. В смисъл, те не са с някакви такива луди коли. Ами са обикновени. Аз пък може и грешката ми е, че не използвам и нитрото. Аз пък и не мога да го възстановя.
Трябва много дрифтове да правя, вижте колко рядко се случва. Газ, газ, газ. Добре, силно се надявам поне да остана трети. Оу, тук има психопат от друго състезание. Трябваше да захапя някой от тия нашите противници, че ще е много добре. Така, втора позиция, дали ще мога първа? Добре, много добре е. Първа позиция, пълен късмет. И завършваме първи май. Не, а бум, супер. Добре, ясно, това състезание май го бях играл преди това. Сами каза, че поставям нов рекорд. Това е хубаво, добре. И сега пак ще ме подгони полиция, сигурно. Имаме обаждане. Нашия човек map updated, добре, картата се апдейтнала. Нашия човек явно ни казва, че мога да отиме някъде. Добре, само не ме гепат полицаите пак. Защото миналия път като спрях, я колко народ има тук, леле, много готино бе. Това всичките са такива, явно, всичките са такива реални хора. Е, тук има и такова my time trial, сигурно, какво е това? Stitching run the road as fast as you can. Finish within the target time to win. Да, имаш някакво определено време, за което трябва да завършиш. А, така, това какво беше? А, това е май последното сак, което правихме, ако не се лъжа. И го взехме, или не? Не е, бе. Това е явно от... Това е явно от мисията. Find your growth. Добре, добре, хубаво. Изглежда добре. Може би е тия жълтите, да. Такива златеникави ли са? Какви са? Може би те са от такова. Те са... Чакай, аз да не се объркам, бе. Да не се объркам и да отида пак на място, на което съм ходил, защото няма ми хареса. Чакай, има ли някакъв personal best? Пише ли? Май не. За какво е това page up и page down? Reward 4000. Speed wall. Какво е speed wall? Не знам. Добре, я да отидем там. Дано не се подведа пак, но... Както казвам, това не е такова. Това не е сериозна поредица, с която да се прави история, да се разгледа така... гад! Ужас и безобразие. Газ, мой човек. Газ, мой безимен човек. Без име и без глас. Такива герои не ги обичам аз, приятели, да знаете. Газ, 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 газ. Избягахме от полицая, значи кулдаун. Не знам точно какво е кулдауна, явно след 4 секунди или там колко приключва гоненето и полицая вече е заблуден сигурно. Добре, хубаво. Може би, не знам. Айде да стигнем до място. И не мога да кажа, че в момента играя играта безплатно. Не мога да кажа, нали, платил съм си за един месец да пробвам игри и може би ще пробвам още някакви от сорта на Battlefield Hardline, стига да ми се предостави. Хубавото е, че аз, повярвайте ми, като играя Battlefield игрите и Call of Duty, те са със страшно кратка история. Аз не съм добър такъв на first person шутери, нали? И общо си играе така за едно супер готино спокойствие. Не се ангажирам с историята, не ме интересува, просто е така си пуцам и си стрелям. Разпускащо е, нали? Не те кара да мислиш толкова в историята, какво се случва и тако. Поне аз го казвам за мене си, защото аз съм такъв тип играч. И ще видя след тази, може да направя един такъв трайл на Battlefield Hardline. Ще видя. Там поне съм сигурен, че за 4-5 часа ще мина на изи и ще разбера, нали, общо взето това е играта. Ето го място. Чакай, бе, това май го взимахме, бе. Или не сме? Drift Contest. А тук май бяхме, обаче сега не знам за какво идвам пак. Добре, я видим. Що ме в златно такова, може би е нещо друго. А, ето мисия. Bye.
Обаче има музика в играта и това ме притеснява. Може въобще клиповете да не стигнат до YouTube. Трябваше да я изключа. Тя е много слаба, не се чува чак толкова добре. Може би звуковите ефекти и гласа ми ще заглушат, но не знам както и да е. Но дори да не стане, поне ще си ми е това... Ще ми е един такъв спомен за мене си поне така. Както и да е. Бягай, психопат. Ех, как изпуснах завоя. Добре, няма да говоря. Това стезание няма да говоря повече. Гад мръсна! Ае, стига бе, братко бе, стига бе, точно аз ли трябваше да се набия в това, бе. Добре, така, повече. Повече аз, когато правя състезания, никакви приказки. След това, разбира се. Добре, бе, как ви настигнах толкова лесно, бе, толкова пъти се изпопребих. Естествено, те ще ме задминат най-много лесно. Това позиция съм аз не знам. Уоу, уоу, добре! Пак ли пети, бе? Какво стана, бе? Полицай, полицай. Така аз искам направя ескейп. Не мога, не мога. И не знам защо. Да бе, много странно бе. Натискам ескейп, няма излизано тук. Аре, има обаждане. Добре, нова маркировка на картата, нека я огледам. Къде е тази нова маркировка? Абе аз как ще излязе от тази игра, бе? Аз не мога да разбера, без ескейп. Тук няма ли някакви неща? Ескейп, ето ескейп работи тук, добре, хубаво. Обаче как да излезе от самата игра? Тук има репутация, я да ги огледаме тия репутации. Това нов левел ли е, какво е? Speed Demon, какво бе, аз да набия съм Speed Demon, няма що. Такъв Speed Demon съм, че направо. Още ли, а това готиното чоченце се обажда. Hey you, what do you say we meet up? Do a shred, nothing too serious. Hold on, it's Manu trying to beep in. Hey Manu. Hey, what's this I hear about my boy sliding his way into your crew? Well, our boy here has been getting some serious rep shredding it up on your side, so I wanted to see what all the hype was about. And that means what? We're thinking about meeting up with Risky Devil, doing some DT at some point. Want to join? DT? Drift Train. Drift Train? Yeah, I think twice about throwing around that lingo. Drift Train. But either way, don't think I'm gonna be rolling up on that. I thought I'd try. Well, you kids have fun. I'll catch y'all on the flip. Later, Manu. All right, why don't you head over? I'll meet you there. Gotta run. Bye. Така, картата пак ни се апдейтна, обаче аз тук виждам някаква кола, не знам какво е това, я виеме. Collect free part. Мога да някаква част да вземе. Я да виеме как. Honda Civic Race Style, не знам си какво, не знам си що, явно е в гаража.
Snapshot uploaded. Добре. Така, добре, хубаво. Айде гледаме пак картата. Айде отиваме някъде. Айде отиваме на някъде да видим къде ще ходим обаче. Да видим някакви нови неща има ли тук изобщо. Имаше някакви човечета, такива три ми се видяха. Да не би да трябва примерно да... Айге, какво е това? Я видим. Drift like a panda. Тук бяхме, бе. Нали така? Тук бяхме, обаче пак ли да ходим? Шуме синьо, може да е някакво такова. Може някакво ново задача ли какво? Е, това не знам какво е. Е, това трябва да има да го видим. Зеленото. Това е май за време. Това ще отида го вида. Какво ще мога да отида вида? Но някой знае какви неща. Обаче гледам по пътя събера тия всичките щуроти тук. А това какво е? Това е някакъв играч. Я да го видим. Моля, цъкнем на него, не. Някой бавно обикалящ. Много бавно се движи тоя пич. О, тук има много такива колектабъли. 3 от 30 май сме събрали, обаче има още страшно много. Това не е хубаво, това не е още добре. Добре, защо просто няма нещо лесно, което те наведе към някаква задача, някаква основна задача. Всичко е една обърквация. Ето пич спря явно и той събира е това. Ясно. А може път да е случайен такъв да е от мисия ли е, от какво е, я да видим. Аз не мога да цъкна на него. Добре, най-близкото ми е това с времето. А, ходим там да видим, да направим едно-две неща. Явно трябва да се обажат тия от време на време и те като ни се обажат. В зависимост от това какви неща сме извършили в града, те после ни се обаждат и ни дават още някакви задачи. И аз не знам сега какво става в момента. Само някакви елементарни такива състезания. Естествено за мен не са елементарни, защото въобще не мога да свикна още. Но като гледам ония другите коли в гаража, бруталните тия, явно ще... Картата, да речем, ще има много апдейти. Много, които ще са с различни състезания и затова играта ще продължи дълго, сигурно. Ара го взимаме това нещо. Супер, събрахме още едно такова. Явно ще вкара нещо в гаража за покупка, сигурно, може би. Не знам, айде скачаме. Ех, как не изключих аз тази музика, голям автогол си вкарам. Може би трябва хубаво да се сменят гумите или не знам. Пак нещо усещам управлението да не ми е... Да не ми се напасва с... В началото. След като я обнових колата от гаража. Газ. Мале, тук само дано не изкочи някой в това насрещно. Аз трябва да намеря път да влеза в другото, защото тук не ми харесва. Бегай. А така. Газ. А, сигурно ще има по-натам още яко такова, още повече нито. Аз направих все пак някакви състезания, може би съм събрал някакви пари, явно дигнал съм 8 лево ли, кой вече. Трябва отида вие какво става. Е, изпуснах ли го, бе? Абе, честно казано, имам чувство, че в момента не съм в рейсинг игра, бе. Ми просто съм в игра с отворен свят, като от GTI. Некво е такова усещание. Леко бе. Ай, не, това управление просто е нещо уникално. Просто не мога му свикна все още. На Need for Speed дъръна му свикнах. Дори сега да я пусна ще го игра без проблеми, обаче това е много шантаво в момента. Много странно. Явно просто трябва повече да намалям, да не се правя толкова на бърз. Добре, явиме какво е това. А, това е пак някаква къщичка. Това не ми е... какво е? Добре, кът сцена сигурно. Или гаража ли е? Не.
Някакъв билярд. Сега пак ще говорят тия някакви щуроти. I don't know a damn thing about pool. What does that mean? Is that good? Oh, I see how it is, dog. If you're so confident, why don't we raise the stakes a little, huh? $4. Don't be wasting that college fund, man. Where you drive? You don't need a plan B? Manu, you can learn something from our friend who, you know, keeps his mouth shut and his eyes open, man. А, най-накрая го казаха, държи си очите отворени, а устата затворена. Ужас. Бати е много скучен герой, между другото, то наши. Тя ви ме някъде огледало, няма ли да го видим? Ама то огледалото няма помогна, това е камера, общо след това не е човек. How much caffeine have you had, Spike? Robin's right, man. Slow your roll. Sorry, ladies, this roll cannot be slowed. You think Magnus got what he is today by taking it easy, huh? No, but then again, he ain't you. Hey, you hear that? Yeah, that's the sound of me not giving a damn. Looks like it's time. Yes. Keep your phone handy, man, because tonight's gonna get real busy. Come on. Woo! I'll take that. Добре, пак се наслушахме на щуроти. Виме къде ще ходим са. Аре бе, кога ще дам ескейп? Аз между другото мисля да приключим и с този епизод. Ще продължим по-натам. В следващия епизод. Благодаря за вниманието, надявам се ви е харесало. На мен все още не знам дали ми харесва или не ми харесва играта. А, я говорим с този човек и тогава ще сложим край на епизод. Добре, пак се апдейтнам картата, в следващия епизод ще видим какво ще има по картата, ще направим още някои състезания. Чао, чао!